Моя гостенка е Атанаска Дишева, член на Висшия съдебен съвет. Добър вечер, съдия Дишева. Имаше днес доста напрегнато дебатиране и гласуване в Висшия съдебен съвет, защото, доколкото разбирам, е бил прият най-радикалният модел за трансформиране на не само на географията на съдилище. Можете ли да го обясните с така човешки думи? Всъщност става въпрос за така наречената съдебна карта или за прекрояването на съдебната карта. Съдебната карта би следвало да означава границите на съдебните райони, но всъщност модела, който днес се прие и който беше наречен най-радикалният проблем, модел, включва на практика промяна на подсъдността, на родовата подсъдност. Родовата подсъдност означава кои дела, от кое ниво на съд ще бъдат гледани. Ако аз съм един жител на Каспичан, това е местната подсъдност. Родовата подсъдност означава, например, едно дело за издръжка на дете, сега се гледа в районния съд. Ако този вид дело бъде преместено за разглеждане в окръжен съд, със съответна законодателна промяна, това означава промяна на родовата подсъдност. А това, за което вие вероятно искахте да попитате, е делото, което в Каспичан би се гледало сега ли в съответния районен съд. Не, това е без оглед на издръжката. Местната подсъдност е делата, свързани по някакъв начин с определена територия. Обикновено това е место живеенето на една от страните по делото или на две от страните. При различните дела принципът е различен. Това дело в кой съд ще се гледа? Да речем делото, да вземем по-големи градове от Шумен, когато живее ответника по иска, се гледа в Шумен. Ако се направи промяна на местната подсъдност, да речем, означава това дело да се гледа в съд като Варна. Това са големи съдилища и райони, които няма да бъдат засегнати в нито един от предлаганите въпроси, но това е разликата между родовата и местната подсъдност. И всъщност така наречения радикален проблем, аз след малко ще кажа защо казвам така наречен. Радикална промяна. Радикална промяна на практика на родовата подсъдност. Едно разместване, което аз смятам за безмислено, на делата, които ще останат да се гледат в районния съд. Най-общо там ще се гледат дела, които така авторите на този модел ги нарекоха бързо ликвидни дела, т.е. дела, които са по-лесни от фактическа и правна страна и приключват бързо и в по-голямата част от случаите се разгледат в закрито заседание. Закрито е заседанието, по което не се призовават страните, за да се явят пред съда. А пък останалите дела, които сега се гледат в районен съд, включително искови производства, производства по наказателни дела от общ характер, тези, по които обвинението се поддържа от прокуратурата, са дела, наказателни дела от общ характер, те ще преминат за разгледане в окръжния съд. Това ще повлече огромно разместване на съдии от районен съд към окръжен съд и от окръжен съд към апелативните съдилища, които са следващото ниво съдии. Не е ясно какъв финансов ресурс това ще коства. И дали има законодателен ресурс? Законодателна воля дали има? Защото към настоящия момент всъщност Висшия съдебен съвет има правомощие единствено да определя седалищата на съдилищата и техните райони. Това е което се разбира под съдебна карта. Но това, което се предлага в този модел 4 прословутия, не е промяна на съдебната карта, то е промяна на основите, бих казала, на правораздаването. И всъщност, само с още две изречения да обясня защо аз гласувах против. Това бяха и основните мотиви на останалите колеги, които гласуваха. На практика, с тези неясни параметри, очертания и неясна възможност за реализиране по същество, този модел няма да разреши нито един от проблемите, които се обявява, че той ще разреши. Всъщност, целта на всяка една реформа на съдебната система би трябвало да бъде постигане на едно по-качествено правосъдие. Добре, ще видим как се развива. По-бързо и по-ефективно. Защото е ясно, че трябва да има да бъдат приети и законодателни промени, за да и този хард вариант да се осъществи. Как коментирате упорството на властта и приемането над главния прокурор? Упорство го нарекохте, вероятно е такова. Упорство, защото и Венецианската комисия, и юристите в България са категорични. Освен това, последните препоръки бяха само частично уважени. Да, вероятно е правилно да се нарече упорство. Нямаше време правителството.
До март месец трябваше да се изпълни решението по прословутото дело Колеви срещу България от 2009 година. Ние сме говорили тук в това студио за това дело. Неколкократно бяха давани указания, срокове на държавата да разреши този проблем, който е констатиран още тогава с липсата на ефективни вътрешноправни средства, механизъм за разследване на главния прокурор. И всъщност до март месец имаше такъв срок. Според мен това е основната причина. Това несъмнено е палиативна мярка, да не кажа напълно неработеща, по мое виждане. Но така или иначе се отчита дейност? Отчита се дейност, точно така. Формално се отчита дейност. Знаете колко се бързаше още през 2019 година. Други въпрос, тази дейност ще бъде приета? В какъв смисъл да бъде приета? Ами, тя е вече законодателен акт. Вярвам, че не е обнародвана още. Дали Европа, ще бъде приета като изпълнение. Да, вече се произнесоха предварително, вярно, преди тази промяна, но се произнесоха от Европа, че всъщност това може да бъде само временно разрешение. Чакаме най-общо другите. По този начин беше определено. Как следите ли какво говорихме и с екс-министър Нейков за това какво предлагат партиите в областта, специално при вас, за съдебната реформа? Аз не съм следила, още повече, че доколкото ми е известно, нито една партия няма официално обявена програма. Аз, както казах и в началото на предаването, смятам за най-необходимо разделянето на Висшия съдебен съвет. Това е свързано с няколко неща, с ограничаване на първо място на политическото влияние в съдебния съвет, който ще отговаря за съдиите. В момента това политическо влияние е точно толкова, така нареченото политическо лоби, то е от 6 човека, члена на Висшия съдебен съвет, съдийската му колегия, те са точно толкова, колкото са и съдиите, избрани от съдии, като членове на съдийската колегия. Това не отговаря на едно основна препоръка, изискване на Венецианската комисия. Съвета, който отговаря за съдиите или е властта на съдебната власт, парламента на съдебната власт, да е съставен от поне половината съдии, избрани пряко от свои съдии. В момента ние сме 14 човека в съдийската колегия, от тях 6 са избрани от съдиите, 6 от парламента и още 2 членове по право, които обаче не се избират от съдиите, макар да са действащи съдии. Това са председателите на двете върховни съдилища. Не само заради това, за да могат да бъдат разделени правомощията на Висшия съдебен съвет. В момента, макар да има разделяне на съвета на две колегии, които уж отговарят за кадровите въпроси в съдебната система, които уж са най-важните, съответно прокурори за прокурори и съдии за съдии, пленумът или целият състав на Висшия съдебен съвет има такива съществени правомощия, като например разкриването на щатове в съдилища, промяната на съдебната карта, бюджета, който е основополагащ, съдебните сгради, информационните системи и редица други въпроси, които са буквално фундамента на съдебната система и правят невъзможно пълноценното осъществяване на останалите правомощия самостоятелно от съвета на съдиите. Точно така. И това е основен проблем, по мое виждане. Освен това, независимостта на съдиите, който трябва да бъде гарантиран пък от съвета на съдиите, Висшия съдебен съвет на съдиите, е основополагащ в фундамента на независимостта и на правораздавателната дейност. Вие бихте искал да видите това в програмите на партиите или поне отношение към този въпрос? Да, защото според мен един такъв подход би представлявал така сериозна заявка за истинска реформа. И още нещо според мен е много важно. До сега ми се струва, че не е говорено по този въпрос. Мандата на Висшия съдебен съвет и след разделянето му, а и да се запази в този вариант, би трябвало да бъде устроен по различен начин, т.е. трябва да има смяна на ротационен принцип, както е, например, в Конституционния съд. Това ще осигури възможност за много по-ефективна работа, за много по-бързо навлизане на работа на новоизбраните членове и несъмнено приемственост в работата на този орган, нещо, което към настоящия момент липсва. Много примери и детайли бих могла да дам в това отношение. Тъй като споменахте Конституционния съд, какво мислите за осветяването на сина на Конституционния съдия Константин Пенчев от международното разследване OpenLux?
Аз, за съжаление, за да направя такъв коментар, би следвало да съм и бих искала да съм по-детално запозната с това какво е установено и как е установено. Разбира се, ако е проведено едно изследване на базата на обективни данни, би трябвало публично да бъдат разгласени. Да, доколкото разбрах, няма отговор от засегнатите лица в случая от господин Пенчев, доколкото разбираме, искам такъв отговор. Да. Разбира се, не би трябвало да има толериране, нито пък обратното преекспониране на някакъв проблем с оглед на личността, но по никакъв начин не би трябвало да има прикриване на такива данни. Добре, и последно, като говорим за партиите, изборите и предложенията, може би най-екзотичното до сега предложение идва от партията Има такъв народ, които казват, искаме избор, пряк избор на главния прокурор. Така и в американските филми. Шерифа и другите се избират пряко. И съдиите. Съжалявам, че трябва да го кажа, но разрешаването на този въпрос по този начин няма да доведе до никакво благоприятно развитие на фигурата на главния прокурор, на устройството на прокуратурата, изобщо на какъвто и да било проблем, свързан с функциите и правомощията на прокуратурата. Какво ще се промени, ако се избира главния прокурор? Не разбирам. Ние имаме президент, който се избира пряко от народа. Така, неудобно ми е да го кажа и съжалявам, че трябва да го кажа, но голяма част от електората, по мое виждане, няма разбиране относно действителните проблеми на съдебната система и в частност на начина, по който е конституирана и конструирана прокуратурата, на факта, че главният прокурор първо съществува като фигура, главният прокурор, такъв, защото много държави в Европа изобщо нямат фигура на главния прокурор. На следващо място, изключителната концентрация на власт на главния прокурор, липсата на ефективни способи за отчет на главния прокурор, на йерархичната структура на прокуратурата и на правомощията, които тя има. Всъщност в това е проблема, а не в начина, по който се избира главния прокурор.